Здравейте, приятели! Днес избрах да си приготвя вкусни мекици с сирене и натурални, като замесих моето универсално тесто, за което ще прибавя после рецепта в описание. От готовото втасало тесто ще си оформя топчета, които ще оставя още малко да повтасат и след това ще изпържа в тигана с повече мазнина и ще изваждам върху хартия за печене, за да не са много мазни. Така оформеното тесто го разтилам лекичко с намазнени ръце, защото мекиците обичат повече мазнина. И сега хубаво ще затворя отстрани, за да не може да излиза сиренето при пърженето. Има и друг начин за затваряне на мекиците, както в ученическите столове сме приготвили понички. Леко загръщаме плънката и след това с другия край притискаме внимателно. Ето така. И ето нашата мекичка, поничка е готова. Не слагам яйце в пълнежа, защото понякога се случва да остане сурово и не е приятно да си хапва. И тук съм си оформила топченцата за обикновените мекици, докато пържа тези с сиренето, тестото да се отпусне и да ми е по-лесно да го оформям. Остана ми и малко тесто, защото прецених, че това количество ще ни стигне за закуска. И тестото сега ще го прибера в плик с мазнина и в фризер. Загрявам хубаво мазнината и започва пърженето. Поставям внимателно в загрятото олио, за да не се изгоря, и сега ще изпържа до златисто хубаво от двете страни. Отстрани вече са станали златисти, което показва, че е време да обърна моите мекички с сирене. Ухаят невероятно. Вече са идеално изпържени от двете страни и сега много внимателно ще извадя върху хартията за печене. Дойде реда и на обикновените мекички. Тестото за мекици по принцип винаги го замесвам малко по-мекичко, за да е по-лесно да се разтягат. Приготвих отделен съд за обикновените мекички, защото другият ми е напълнен с мекичките с сирене. Съвършените ни мекички обичаме ги по припърженки, за да може да са хрупкави. Сложих последните мекички и сега мога преспокойно да изключа котлона, защото мазнината е достатъчно загряла и те ще имат възможност да се изпържат чудесно. Нямаме търпение да се насладим на нашата вкусна закуска. Виждате мекичката с сирене, че тестото се е изпържило много добре, но ако бях сложила яйце, имаше вероятност да остане сурово. Сега на нас пожелавам добър апетит, а на вас приятен ден. Ако моите рецепти ви харесват, може да се абонирате за канала ми и като натиснете камбанката, ще получавате известия за новите ми видеа.